Роджер Коп. Готов ли си, тате? Никога не съм бил по-готов. Честит ден на работата, милички. Денят ми започва всяка сутрин в 4, защото пекарната отваря в 7. Мислите си, че денят на пекара е еднакъв? Да печеш едни и същи неща всеки ден. Но в действителност всеки ден е различен. Понякога поръчват торта с формата на Айфеловата кула. Това е гласовата поща на Гейбриел Агресте. Оставете съобщение. Здравей, татко, аз съм. Днес е деня на родителите и тяхната работа, помниш ли? Надявах се да дойдеш. Обади ми се. Всеки може да поръчва каквото иска. Добре ли си? Да, няма значение. Нищо ново. Маринет ще мине през вас и ще ви раздаде прясно изпечени круасани от днес. Благодаря ви, господин Дюпон. Сега нека ви представя майката на Аля, която е главен готвач в хотела на нашият кмет, господин Буржуа. Колко е красива! Гледай, без да пипаш. Прибери я, Клоуи, може да ти я откраднат. Чудя се колко круасана трябва да продаде баща ти, за да купи такава гривна. Ще му се наложи да продаде целия магазин. Щом си толкова богата, значи не ти е нужен безплатен круасан. Завижда. Хей, това да не е камембер? Това не е камембер, но е много блестящо. Обичам да блести. За нещастие не мога да ви дам да опитате, но може господин Буржуа да ви покани в хотела и да ви почерпи за обяд. Леле, ще има ли ден, в който няма да се спънеш? Сега е ред на бащата на Сабрина. И така, полицаят Роджер. Полицай съм от 15 години и вярвам, че всеки е невинен до доказване на противното. Гривната ми? Няма я! Беше в мен преди секунда. Ти си я взела. Моля, за какво говориш? Нарочно си се подхлъзнала на чантата ми, за да ми откраднеш гривната. Вие сте полицай, арестувайте я. Дъщеря ми не е крадец. Изчакайте, госпожице Буржуа, не обвиняваме без доказателства. Моля всички да се успокоят, може просто да си е сложила другаде. Да не ме наричаш лъжкиня, тако! Роджер, заповядвам ти да претърсиш момичето. Моля ви, не се карайте. Трябва ли да ти напомням, че като кмет на града, аз съм твоят шеф? Но, господине, това е против закона, не мога просто да... Добре, тогава вече не си полицай. Кмете, сериозно ли говорите? Заради една гривна? Говорим за гривната на дъщеря ми. Ти си некомпетентен и те уволнявам. Изчезвай! Добре, нека се обадим на Калинката. Тя със сигурност ще направи нещо. Връзката между родителите и децата е толкова сложна. Перфектната среда за стреса. Там, където няма закон, остава само хаос. Лети, моя малка Куба, и превземи този полицай. Очаква да наруша закона? Това е просто престъпление. Роджер Коп, аз съм Хокмот. Градът се нуждае от истински служител на закона. Ти си точно такъв. Да, сър. Унищожи Калинката и черния котарак, ако искаш пълно възместие. Ще вземеш техните чудотворци и ще ми ги дадеш. Имаме ли сделка? Несъмнено, Калинката и черния котарак са безсилни пред мен и правосъдието ще възтържествува по улиците на Париж. Дори не си помисляй да припариш до чантата на дъщеря ми. Ти знаеш ли кой съм аз? Но моля ви, господа, все пак сме в училище. Мислете за децата. Сигурно гривната е тук някъде. Най-вероятно е изпаднала от чантата й. Ако бях гривната и бих избягала възможно най-далеч от тази откачалка. Ей, Нино снимаше през цялото време. Можем да видим какво всъщност е станало. Маринет ще мине през вас и ще ви раздаде прясно изпечени... Ето, вижте.
Последно Сабрина е държала гривната на Клоуи. Да, но веднага я върнах. Клоуи, защо не погледнеш в чантата на приятелката си? Да не ме наричаш крадец. Не, Клоуи обвинява хората, че крадат без да има доказателства. Следвам уликите от видеото. Да, нарисувах гривната, но не съм я откраднал аз. Арестувана сте! Моля? За какво? Хвърлихте си буклука на тротуара и пресекохте неправилно на червено. Вероятно да, но не можеш да ме арестуваш. Кой си ти всъщност? Не ми приличаш на полицай. Осъждам те да събираш буклука. Следваща мисия – да арестувам кмет Буржуа. Дай ми записа, ще го дам на професионалисти. Не може! Това е моята камера. Ти знаеш ли с кого си имаш работа? Аз съм кметът на града. Къде е директора на това училище? Искам да говоря с директора. Няма да ти разказвам случката. Много е дълга и скучна. Напротив, ще ми обясниш и то веднага. Осъзнаваш ли, че имаме голям проблем? Ако под голям имаш предвид мускулите ми, благодаря, че забеляза. Сега имаме още по-голям проблем. Ей, не можеш да се разхождаш тук. Мога да правя каквото си искам, когато си поискам. Аз съм закона. Тук аз съм законът. Обвинен си за възпрепятстване на полицията. Осъждам те да се разкараш. Чакай! Не мога да си движа ръцете! Какво правиш? Как така не мога да се трансформирам? Ако се преобразиш, гривната ще стане част от мен и ще увреди силите ти. Не след дълго калинката и черния котарак ще срещнат смъртта си. Чудотворците. Видя ли, Клоуи? Спънах се в чантата, но тогава Сабрина държеше гривната, Натаниел я е нарисувал, всички сме заподозряни. Ей, това какво означава? Не съм взел аз гривната. Нито пък аз. Но в крайна сметка Клоуи може да обвини всеки един от нас. След като си заподозряна, няма да имаш против да ти претърся чантата? Добре, но ще претърсиш чантите и на останалите. Никой няма да ми рови в нещата. Маринет, остави големите да се оправят. Татко, тя ме нарече кадет, аз просто се защитавам. Ти също като Клоуи обвиняваш приятелите си. Аз съм най-добрата и приятелка, не бих я ограбила. Ами, Ейдриан, той също беше за няколко секунди във видеото. Не сме го виждали от тогава. О, не и Ейдриан. Така де, защо му е да краде гривна? Ако някой е виновен, това е някой от нас. Какво? Обвиняваш ли ни? Искам адвокат. Маринет, стига толкова. И родителите. Къде е кметът? Това е баща й. Здравейте, мога ли да ви помогна? Къде е кметът? Мисля, че се тръгна, господине. Лъжеш ли ме? Да, ами искам да кажа не. Ако не ми кажете, ще ви арестувам всички. Къде е баща ти? Изобщо не знам. Господин директор, настоявам да откриете кой е откраднал гривната на дъщеря ми. Или ще загубите работата си. Трябва да уважавате дъщеря ми. Ако ли не, ще бъде... Само се опитвах да се защитя. Баща ми е прав. В крайна сметка обвиних всички в кражба. Според мен никой от нас не я е взел. Сигурна съм, че всичко ще се оправи. Да, ами сега е време за трансформация. Давай, Тики! Аз мислих си, че е камембер. Всеки може да сгреши. Винаги мислиш с стомаха си. Чакай! Малко пипер. На здраве! Плак, извади ногтите! Предупреждавам ви, ако не намерите гривната на дъщеря ми до вечера, ще отрежа бюджета на училището. Ясно ли е? Но кмете, как ще я намеря? Не са ли те учили да чукаш преди да влезеш? На правосъдието не му е нужна покана. Кмете, арестуван сте за злоупотреба с властта. Виж кой го казва. Калинке, Париж има нов служител на закона. Твоята служба вече е излишна.
Не мога да те оставя да обвиняваш хората за всяко нещо! Господин Роджер Коп, нуждая се от помощ. Ей, върни се! Пречиш на закона, черен котарак. Ще си платиш за това. Добави телесна повреда към обвиненията. Слушай, ти си бащата на Сабрина и добър полицай. Не позволявай на злия човек, който ти е дал тези сили, да те прави лош. Не слушай тази лъжкиня, вземи им чудотворците. Техните сили са мои. Законът трябва да пази улиците на Париж. Кметът ще си плати, че уволни най-добрия полицай. Господин Роджер Коп, имам сериозен проблем. По-лош от ден с гадна коса. Ела с мен и ще ми разкажеш. Добре. Хоуи, не! Сигурна съм, че ти липсвах. Сигурна съм, че Маринет ми открадна гривната. Трябва да я арестуваш и то незабавно. Автопилотът включен. Ехо! Слушаш ли ме изобщо? Благодаря за ласото, Ласи. Хей, какво правиш? Кой управлява тази кола? Благодарих ли ти за превоза? Откъде са тези обувки? И аз искам такива. Хвани ме! Не! Клинке! Какво направи? Вземи чудотвореца. Пръстенът му. Чудесен ден за плуване! Ей, много се радвам да ви видя, милейди. Пак заповядай, длъжник си ми. Разбира се, но трябва да се оправим с това. Лимузината на кмета е забелязана. Няма смисъл да тичаме след него. Няма да успеем да го хванем. Знаем, че иска кмета. Мисля, че отива право към общината. План ли надушвам? Чудотворците. Да вървим. Обади се на всички полицаи. Това е заповед. Веднага! Буржуа, аз поемам от тук. Време е да се оттеглиш. Никога! Тези белезници няма да променят мнението ми. Но това може и да го промени. Хей! Да не си посмял да посегнеш на момиченцето ми? До тук с твоята власт. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Париж има нова суперсила. Името му е Роджер Коп. Днес официално предавам властта си на Роджер Коп. Гражданите трябва да му се подчиняват. Калинката и черния котарак нарушават закона. Трябва да ги заловите и да ги задържите под стража.
Значи сега вече сме врагове на народа. Но ние нищо не сме направили. Именно, не може да се обвинява без доказателства. Затова трябва да се защитим в съда. Не и докато Роджер Коп е шеф на закона. Колко пъти сме спасявали Париж? И отново ще го спасим. Париж просто ме вдъхновява да танцувам. Няма да танцуваш след като те хвана. Арестувайте го! Това значи ли, че няма да се включите? Давай, Калинке, давай! Калинке, време е законът да възтържествува. Май си объркал закона с отмъщението, Роджер Коп. Късметлийски талисман! Готварска ръкавица, какво да правя с това? Отлично! Направо, превъзходно! Добре, шоуто свърши. Без аплодисменти тази вечер. Хванете Калинката и черния котарак. Ей, косата ми! Спри да стреляш като идиот, Роджер Коп. Трябва да вземеш чудотворците й. Акума сигурно е в свирката. Хайде да я вземем. Как? Когато сте готова, милейди. Добре, имам идея, но ми е нужно нещо като пръстен. Откъде да го взема този пръстен? Калинке, ето там! Това е гривната на Хлоуи. Точно това ми трябва. Задръж, Роджер Коп, колкото можеш. Колкото ти е нужно. Катаклизъм! Хванахте! Без повече злини, малка Акума. Да те освободим от злото! Хванахте! Чао, чао, малката городке! Чудотворна Калинка! Какво правя тук? Успяхме! Както би казал Роджер Коп, правдата възтържествува и с улиците на Париж. Бих останал, но ще ме видиш без маска и няма да можеш да ми устоиш. Съмнявам се, но ще трябва да ти повярвам. Може да ме победи и този път, Калинке. Но един ден ще управлявам света, а вие с черния подарък няма да сте част от него. Това принадлежи на вас, госпожице. Чантата ми е... Гривната ми! Но как?
Роджер, ти ли намери гривната? Всъщност се оказа, че е била в чантата и през цялото време. Сигурно е паднала в друг джоб, когато Маринет се е спънала. Роджер, извини ме, че те обвиних така и те уволних без причина. Смятам, че полицай Роджер доказа колко е добър господин кмете. Щяхте да сбъркате, ако го бяхте уволнили. Така е, Калинке, абсолютно си права. И от днес вече си лейтенант Роджер. Благодаря ви, кмете. С гордост ще заема поста и ще продължавам да твърдя, че всеки е невинен до доказване на противното. Много добре. Научихме важен урок. Нали, Клоуи? Да, татко. Урокът е научен.